Днеска окончателно се деактивирах Facebook профила и Инстаграма по една много тъпа причина, че Facebook ми изиска потвърждение. В потвърждението знаех, че съм аз в същия момент, но ми изписваше съвсем друга локация. И друг път ми е изкарвал до такива погрешни локации и сега никога не потвърждавам. Не правих никакво действие. И този път Фейсбук реши да ми блокира тотално и да реши, че без право на разглеждане ще ми деактивира профила. Последния пост, който качих вчера, беше едно видео как катеря скали на Враца, където беше много яко. В един момент увиснах на въжето и сега профила ми като го няма. Може някои хора да си помислят, че нещо ми се е случило, но I'm here. Но може би повече няма да се справя профил. Там ще видим. Колко лесно с лека ръка затриват профили тия ботове, нямам думи. За секунди. Но може би е сигнал, че трябва да си дам почивка от тези платформи. Днеска окончателно се деактивирах Facebook профила и Инстаграма по една много тъпа причина, че Facebook ми изиска потвърждение. В потвърждението знаех, че съм аз в същия момент, но ми изписваше съвсем друга локация. И друг път ми е изкарвал до такива погрешни локации и сега никога не потвърждавам. Не правих никакво действие. И този път Фейсбук реши да ми блокира тотално и да реши, че без право на разглеждане ще ми деактивира профила. Последния пост, който качих вчера, беше едно видео как катеря скали на Враца, където беше много яко. В един момент увиснах на въжето и сега профила ми като го няма. Може някои хора да си помислят, че нещо ми се е случило.